Конецът и лъкчето за зъби трябва да бъдат въведени в оралната хигиена на детето, когато детето вече има всичките си зъби и е достатъчно кооперативно. Това се случва вече около 4-та година. Няма значение дали ще използвате конец или лъкче за зъби, което е по-удобно за вас. Функцията на конецът и лъкчето за зъби е да премахнат плаката, която се намира в междузъбното пространство. Първо ще покажа как се почиства с конец за зъби. Трябва ви едно дълго парче, около 30 см. Малка част от конеца навивате около единия среден пръст, така че да е стабилно, а останалата част навивате около другия среден пръст. Хващате с палеца и показалеца. Заставате пред детето. За долните зъби си помагате за въвеждането на конеца с двата показалеца. Не натискайте, защото можете да срежете венеца, което на следващия ден е доста болезнено. Поставяме конеца в контактната точка и започваме да го придвижваме напред-назад, така че докато преминем контакта. След което за долните зъби притискаме към задния зъб с двата палеца и започваме да движим конецът напред-назад, докато почистим плаката. За предните зъби си помагаме с двата показалеца и отново движим напред-назад, нагоре-надолу. Когато сме готови, пускаме където има малка част от конеца и го издърпваме. След което тази част, с която сме почиствали до момента, вече е замърсена и за да не остане, пускаме си нова чиста част. За горните зъби си помагаме с двата палеца. По абсолютно същия начин. За задния зъб притискаме с двата показалеца. За предния зъб с двата палеца. След което отново пускаме конеца и издърпваме. С лъкчето почистваме по абсолютно същия начин. Хубаво е дръжката да бъде извън устата на детето. Поставяме между двата зъба и придвижваме напред-назад. Притискаме към единия зъб, почистваме, притискаме към другия зъб и отново почистваме. Хубаво е да използвате едно лъкче за горната челюст и едно лъкче за долната челюст.